când citea mi casă ciao. Citi moi най-добър приятелю си ме предал. И кво останах сам и сам нагазих в кал. Съня ми продължи, минах през веб портал. Друго измерение, срещах много хора с много лоши намерения. В стихотворение, мислите си подредих и без съмнение. Близките си огорчих, чрез откровения. Издах се върху този стих, безброй вълнения. Изпитах, но останах тих. В мъртво течение се хвърлих и греха измих. За забавление на дявола се самоубих. И мислиш ли, че лесно изкачих този връх? Че беше лесно от плъх да се превърне в дракон с огнен дъх? Че беше лесно от такъв тогава? Сега я съм такъв, напред и нагоре до кръв. Искам всичко, давай! Там навън нищо не остава, освен да продължиш напред и нагоре. Давай! Там навън нищо не остава, освен да продължиш напред и нагоре. Давай! По-високо и по-далеч, искам летвата разложа. Но сега съм в автобуса, водейки ме труса яко. И мисля си живота колко яко труса. И мисля си живота трябва да е тъпа кучка. Много красива, много зла и много руса. Там навън нищо не остава, освен да продължиш напред и нагоре. Давай! Там навън нищо не остава, освен да продължиш напред и нагоре.